Първо казвам честито както за встъпването в длъжност, общински съветник, така и за избора на председател. Кажете ни с какви амбиции влизате в Общинския съвет? Първо благодаря. Искам да поздравя всички с успехите на местните избори през 2023 година. Амбицията ми е да продължим това, което е постигнато до момента в община Тервел, там където може да надградим, за да оставим след края на мандата община Тервел едно по-добро място за живеене. Има мнозинство. ГЕРБ, може би това е добре и за кметската власт. По-лесно може би ще се случват нещата, предложенията. Да, отстрани наистина с голямо мнозинство изглежда по-лесно, че ще минават решението, но с голямото мнозинство идва и голямата отговорност. Така както има предимства, има и недостатъци, всички опоненти или опозицията ще ни следят под лупа, както се казва, така че ще бъдем внимателни. Очаквахте ли толкова убедителна изборна победа, както на вас лично, така като общинска група, като на партия, така и на кмета на кметските избори? Честно казано, вярвахме, че сме способни на такъв резултат на местните избори, но, както се казва, резултата надминава очакванията. А за председател на Общинска съвет не очаквахме да бъде толкова смисъл да бъда само аз предложен за председател. Радвам се за това. Благодаря на колегите, че ме подкрепиха. Пожелавам на всички да бъдат живи и здрави и да имаме един успешен мандат. Разкажете ни малко за вас. Кой мандат общински съветник, с какво се занимавате извън Общинския съвет, образование, семейно положение? Значи това е вторият ми мандат като общински съветник. Предният мандат беше първи. По професия съм счетоводител. По образование съм магистър финансов контрол и външен одит. Завършил съм в Стопанска академия Димитър Ценов в град Свищов. Не е женен. Целият ми жизнен път е преминал в община Тервел, както и освен висшето ми образование. Бях дълги години служител в Общинска служба земеделие град Тервел. Сега съм счетоводител в една от фирмите тук в града. Какво искате да се случи в Тервел и общината в следващите 4 години? Някакъв конкретен ваш приоритет, нещо, което искате да видите променено в града или общината? Да видим една община, която се развива в правилната посока. Какво имам предвид? Да задържим младите хора, да създадем кадри, хората да бъдат горди, да живеят, да избират да живеят в община Тервел и да реализират своите амбиции тук на място.